Всички знаят Бакарум за един момент, си говориш с някакъв приятел и просто се подпираш леко на стена и... Бате, къде ще набирам, бе? Ама накратко, нямам думи за обяснение, това е буквално Бакарум за... Всеки го знае, нали? Нали? Да! Нека да почваме. Така казвам нещо, защото Сашко иска да направи интро. Самоубий се. Окей. В една. Да, чувам нещо. Това точно начало. Коли, бе? Коце! Да, що забиля, но бе! Добре. Ако мога да се крием. Има някаква врата, брат. Бе, не знам какво, но нямам търпение, просто някак си да те Рум наеба. 3. Рум 3. Имаме стамина, by the way, тъй че... Ато, много сме бързи, бе! Тук трябва някаква карта. Match Color Insert Card. Някакви две карти ни трябва. Коце, нещо идва. Нещо идва. Сашо? Нещо идва! Чек. Добре, ще се трия. На. Я помня, че играме пъзел игра. О, виж! Гледа му врата тук. Чета. Добре, точно. Ого, румчет. Добре, за какво са ни толкова пакчета? Между другото ще взема едно. Не мога да го взема. Не мога. Стига, бе! Или го френ. Къмо се крием. Сашо! Ходи там долу и виж дясно какво има. Ето тук. Там. Да, бе, да. Кой ти? Не, виж, брат, виж. Брат, аз го видях! Ясно виж. Това не се кръда! Сашо, умирам! Живи си! Сашо, умирам, брат! Не, къде спира! Сашо, умирам, брат! Помощ! Чух! Жив ли си? Жив ли си? Помощ! Къде си? Сашо, помогни! Къде си? Къде си, бе? Къде си? Бягам! Чуваш това на ме хитна, брат? Чуваш ме? Чуваш ме? Помогни! Чувам те, ма къде си? Там къде се скри, там къде беше се скри. Мама ме помогни! Дозах ли те? Ти гад! Ча... Сашо! Тук съм! Къде си? Тук съм, бе! Чунко! Кликни Г! Мама ти Не знам. Коце, къде си? шкафчето. Я излез. Не мога да се скрия, бе. Брат, аз тук не мога да се скрия. Сашо, къде си? Крих се! Стата! В стата! Коце! Затвори вратата! Ако ще те убия. Окей. О! Кралския стол, Гришко!
към шукар, бе, бра! Добре. Room 1. Moth jelly. A very rare jelly. Consuming it will boost an energy boost. Охо. Аз това го консумирам. Не бе, не го еш, бе, чакай, бе. А защо? Защото, батко... Да. Така. Чум го там долу, брат. Хелна. Брат, чувам някакъв тикмен. Добре, имаме кодекс. Color код. Добре, трябва да търсим някакви цветове, някакви трио. Къде си, бе? При... обратно. Къде? Знаеш какво трябва да направим, бе? Тя че това до мене. Също хелп ми, брат. Къде си? Това е до мен, бе! Къде си, бе? В нас става при някакви сървъри. Къде бяхме? Да, спомня това къде не знаеш. Добре, брат, виж... Страх ме, брат. Добре, нали взехме термометър? Трябва да запишеме на всяка една стая да пише Room 1, Room 2 до там, до Room 4 и да пише температурите на ние екранчета. Чули? Да. Тъй, че да. Ма къде си? В една стая, да ти говоря. Ето ме. Аре, ела. Ела ти го покажа. Това беше тук, брат. Да, ела тук, ела, виж. Чакай. Сега, че това нещо идва. Бързо! Крий се, бягай. Като ти казвам, че нямам стамина, не тичаш. Значи аз да измра. Аз да умра. Ама ти тъпа хер... Добре, виж сега. Виж ме. Стой си взем бомбунката. Аре, иди. Идва, бе! То там. Чакай, то там, бе! Добре, чакай. Room 3. .5. Братко, ти тъпиш ли? 14.5, бе, ти дислексия ли имаш? Чай го записвам това някъде. Пиши 14.5. Чай. Room 3. Просто последните минути бяха, не търсих и стаите. Намерим температурите. Да. Ние добре, че трябва да отидем той да отидем, нали? Трябва някаква брадва, бе. Тук трябва да има една стая на близко май. Жив ли си, бе? Помощ! Брат, той никъде отиде! Не съм, Това те гони, бе! Крий се най-долу! Най-долу! Искам ми кълищата, бе. Яла, бе, взех някакъв документ. И аз съм бил казал, Коце е за тебе. Коце!
Изгубили ли? Добре, Не изгубите. знам. Изгубите. Окей, ела тук, ела. Ела тук, ела. Идвай, бе, идвай. Чакай, че моя ще издъхне, бе. Това е бах, ти е сматика моя. Той къде е? Скачаш, бе. Окей, брат, окей. Коце! Барихме някакъв трион, минахме в някаква шахта, след като срезахме някакви дъски. Барихме някакви карти и сега сме тук. Червено, зелено. Червено-синьо. Чакай. Червено, зелено. Значи не става. Мачко. Смени зелената с синя. Зелено-синьо. Я прави зелено-синьо. Горе зелено и долу синьо. А! Стана! Ето бе. Айде бе, ние сме били умни бе! Какво има тук? Не, аз съм умен, не ще сети за това. Да, добре. Ти си най-просто копалега да познам. Какво е това бе? Яла бе. Бе, ще е бутони бе. Чакай, ресет. Ау, бори та врата 50 пъти, брат. През да бутон толкова. Яла. Я го прочетите. Аха. О. Хора, това беше края на видеото. Айде, чао.